Възможностите за използване на минералните води в Северозападна България за развитие на лечебен туризъм бяха обсъдени на конференция в столицата. Събитието премина под наслов «Надежда за българския Северозапад». То бе организирано по инициатива на заместник-председателя на Народното събрание Росица Кирова със съдействието на Националната камара на минералните води в Република България. В форума взеха участие народни представители, експерти, представители на местната власт. В Северозападна България има около 45 минерални извора, от които се ползват само 7%. Тоест, ние сме регион, в който независимо от това, че имаме голям ресурс, не го използваме. Видин е специфично място, затова защото находището на минерална вода или изворът е публична общинска собственост, но той е бил тампониран преди много време, което всъщност го прави неналичен. Ние започнахме процедурата за подготовка на документи за извеждане на тази вода. Община Видин работи по този въпрос, беше обявена обществена поръчка, има вече подготвени проекти, очаква се разрешение за сондиране и всичко, което изисква законодателството. България има огромен ресурс от находища от минерални води, който трябва да бъде използван за лечение на различни заболявания, за привличане на туристи и за развитие на регионите, подчерта Росица Кирова. Идеята е да се използват минералните води по начин, по който малките и слабо развити региони наистина да получат икономически тласък. Ние може да го постигнем това във Видин и може би един от акцентите беше как да помогнем на пилотния проект, на идеята да може да изведем на повърхността тези минерални води във Видин, съответно да ги отдадем на концесия по начин, по който онези, които участват в конкурсите за концесия, да могат да изградят съоръжения, които да привлекат максимален брой туристи целогодишно. И това в комбинация с културните и исторически забележителности, които имаме в града, с природните дадености, като Белоградчишките скали, като Пещерата Магура, всичко, което имаме в региона, да може да направи картината на Видин достатъчно привлекателна, за да променим състоянието, икономическото състояние, в което се намира общината в момента. А община Видин, област Видин, защото аз съм убедена, че това отговаря на една областна стратегия за развитие на туризма. Целите, които съм си поставила в национален план, са да разработим карта с минералните води и с местата, където се развива балнеоложки туризъм, допълни Кирова. Аз съм инициирала създаването на една карта на минералните извори, на лечебните минерални извори, подчертавам, в България и на балнеоложките обекти на територията на страната, защото съм убедена, че използването на този ресурс може да доведе до развитие малки региони, които имат икономически по-слаби показатели и най-вече може да създаде поминък за местното население, възможност за младите хора да се развиват, да остават, да работят на това място. Нещо, което за Видин е изключително важно. Оползотворяването на минералните води може да донесе онова, към което всички се стремим, отбеляза заместник-председателя на Народното събрание. Вторият акцент беше, освен това, че трябва максимално правилно да използваме този ресурс, беше свързан с това, че на подобни региони трябва да бъде осигурена поне транспортна свързаност, нещо по което аз мисля, че работя от години и има някакви резултати и ще продължавам да настоявам в това отношение. Но създаването на балнеоложката карта на България, картата на изворите, трябва да бъде плод на съвместни усилия. Когато покажем това богатство на света, можем да превърнем лечебния туризъм в основен вид туризъм в България, категорична бе Росица Кирова. Ние може да се обединим усилия, заедно с останалите представители, както имаше представители на БАН и на други неправителствени организации, да създадем една такава карта, да обиколим 6 региона в региона за планиране в страната и там, където този ресурс не се използва достатъчно пълноценно, да настояваме за държавна помощ за извеждане на водите на повърхността, в случая както е с сондажите във Видин, защото те ще изискват такъв ресурс, дълбочината от която трябва да бъдат изведени водите, за да имат съответния дебит
и температура е около 1400, между 800 и 1400 метра. Сондажите са скъпи, но веднъж инвестирано в тях, те могат да доведат до силен икономически подем на целият регион. Още по темата ще ви разкажем и в следващите новинарски емисии.